И здравейте хора, аз съм известен и днеска реших да направя томлка в Ендергода. И за тази томлка ще има два печеливши. И така, ето е и томблата. Значи, фул меч, фул брадва, един фул сет, 8 лега, почти фул лък, един стар голденки, файерка, спитка, стрентка. Не знаех какво да сложа там и затова сложих такива. Файна спер 2 шарпнес 4 меч. Някакъв се брадва. 4 лега. Пауър 3 лък. Половин стак голденки. И Protection 3 Breaking 2 сет. Значи, за да се запишете, трябва да лайкате клипа, да се абонирате за мене и отдолу като коментар да напишете запис, тире и ник в сървъра. Смисъл е така, запис, тире и името в игра, моето и така, и това трябва да напишете в коментарите. И тая томбла ще го изтегля на 100 абоната. И така. Това беше от мене. Не забравяйте да запишете и до скоро.